Много се радвам, че днес ще говоря на толкова много хора, толкова много хора ще ни слушат историите. Накратко да ви обясня следващите 40 минути. Няма да си говорим за програмиране, за PHP или за композери. Това е нова дума, която аз съм чух преди малко. Сигурно е нещо много лепо, защото наистина звучеше така. Следващите 40 минути ще си говорим за HTML и за CSS. Шегувам се естествено. Аз съм Иво. Това е Боян. Следващите 40 минути ще си говорим за жени. Темата ни преди има насочена към мъжете. Ще си говорим за това как се свалят жени. И ще ви дадем техники как да го правите най-лесно. Но тъй като виждам, че има и много жени, които явно са заинтересовани от тази тема, може да си оставате да и да слушате какви неща. Ще го може. Ще научите и вие как да сваляте жени, може да ви отстолвате. Така, сега обикновено, преди да започнем, обичаме малко да изкарваме хората от зоната си на комфорт, тъй като това е едно от нещата, което е основа на нашите обучения. Затова ще ви помоля всички да станете прави. Горе, горе, как хубаво сте си настроени, айде всички горе. И да се тръгнете сега. Много ми беше приятно, че се видяхме, аз всичко хубаво ви си. Значи сега какво трябва да направим? Искам всеки един от вас просто да си притегне лявата и дясната ръка и да докосне носа на този човек, който е до него. С по един пръст. С по един пръст. Без да бърка вътре. Няма кодове, няма нищо. Добре, сега следващото нещо, което ще направим. Първо искам да ви кажа, че ние с Иво, без да познаваме вас персонално или поне повечето от вас, вече ви се възхищаваме, тъй като вие сте хора, които сте дошли тук и по някакъв начин правите една първата стъпка или следващата стъпка към вашето личностно развитие, без значение в каква насока. Затова сега искам да направим едни бурни аплодисменти, които са за вас самите, не за нас. Да. Тъй, едни приятели за бъдеще. Това беше хоро. Вече в комфорт зоната си да се чувствате по-спокойно, вече са тези, които ще отворят напрежението. Накратко да ви обясня, казахме ви, аз съм Иво, това е Боян, ние сме приятели, съквартиранти. Приде тук. И пъжарате. И колеги, дори. От 6 години се занимавам с това да помагаме на мъже, които имат проблеми с общуването, с летуването. И с това да се обвържат с жени, които харесват. Нашите съвети са насочени по различни начини, чрез семинари, чрез обучения и така нататък. Това повече няма да ви обяснява, да ви вкарвам подробности, който иска след семинара ще ви обясня. Това, което ние сме направили през тези 6 години, имаме много участие в предавания, имаме много статии във вестници и имаме много щастливи ученици, които аз като ги видя днес и вие успехи в очите, наистина се чувствам страхотно. Макар и някой от тях да са женени. Да, да. Това е супер. И през всичките тези години сме стигнали до заключението, че има три основни проблема, които касаят мъжете. Да, но преди да ви ги кажем, кои са трите основни проблеми, можете ли ви да се сетите? Преди да ги кажем, аз искам накратко да ви обясня в началото, преди 6 години горе-долу, може и да съм малко повече, когато започнахме аз и Иво, започнахме точно от нула, супер случайно се запознахме покрай този тип учения, които бяхме намерили, случайно и двамата.
А след което решихме да правим този тип обучение, решили преди това, трябваше обаче да пробваме дали това, което го пишат големите гурута, работи наистина. И излизахме всеки ден по 2-3 часа минимум по молове, заведения, нощни клубове, барове, улици, къде ли не, за да пробваме всякакви ситуации. Между другото, само в момента тогава моловете не бяха толкова много, колкото са сега в София, не в Боровец, тук въобще не знам дали има. И ходехме в мол... И аз реклам. Стамбулист, казвам, ще му направя реклама, защото беше един от първите молове. Знам дали сте били там, той е един малък мол на 2 етажа и обикаляхме по 3-4 часа, за да може да намираме жени, които да ги спираме, да си говорим с тях и да опитваме абсолютно всяко нещо, което сме научили. И в един момент бехме вече толкова познати, че чувахме как продавачки викат, абе, и сте двамата по цял ден тук обикарат само нагоре и надолу и само тичат по някакви жени. И беше много смешно. Да, но наистина беше доста трудно началото за нас. Дори в началото си измислихме какви ли не наказания. Ако не заговориш момиче, ако го пропуснеш примерно, си носихме и глас, която се будеш, даваме се парите на друг. И какви ли не прибираш се пеша от мола на Стамбулиски. Аз тогава живеех в квартал Витоша, може да се представите това колко е. И какви ли не такива наказания, за да се мотивираме да го правим, тъй като наистина нямаше кой да ни напие това шоколад, който това, което ние сега правим за нашите ученици. И през цялото това време успяхме да достигнем, изпробвали сме какви ли не подходи, методи, които ги има из целия интернет и такива, които ги няма, може би никога няма и да ги има. И достигнахме до нещо като наш собствен модел на съблазняване, което ще ви обясним, ще опитаме да ви обясним максимално подробно за 40 минути, макар че обикновено го правим за 12 часа, но ще гледаме да сме доста подробни. През това време открихме, както Иво каза, основни три проблема на мъжете, които... Това не е толкова проблем и спирачки, така да кажем, нещата, които най-много ги мъчат да правят. Може ли да предположите вие, кои са тези? Липса на пари, добре. Излезна, после залата. Добре, не изгаваш пари. Добре. На първо място започвам така, страха от провал идва страха с заговаряне. Тоест, когато се страхуваш, че ще се провалиш, ти имаш и страх, че тия ще не заговориш. Здраво първо място е страха от отиване, просто да се постави в тази ситуация. Заговориш непозната жена. Да, тук имаме една мадама. Не. Това влиза. Аз не съм виждал още такива. Това е първи основен проблем. Може ли да предположим кой е следващия? Аре, дайте, всеки един от вас е имал ситуация, в която вижда готина мацка, иска да я заговори. Какви са въпросите, които му минават за вас? Какво? След страха. Не, нещо хубаво. Че жена ми ще разбира. Но пак и към страха. Какво да я кажеш, кой го казвате? Аз. Нали си смете вие, здрави, браво. Какво да говориш с мен? Окей, Соф, малко да, бъркам английски, българщата. Вчера преди 15 часа имахме семинар в Атина и малко ми още е умешано, но както и да е. Така, значи първия проблем е страх от заговаряне, втория е какво да говоря с нея, какво да й кажа. И третия, може ли да познаете кой е? Не, само малко остана. Че жената ще разбере, повече. Не, третия много проблем. Какъв проблем е това? Не, случвало ли ви се, предполагам, на всеки един от вас му се е случвало,
да има някои жени около него, които той харесва, привлечен към тях, обаче, за съжаление, си остава само приятел. Точно така, да. Това е третия основен проблем и то е поради липса на показване на сексуални намерения при самата комуникация. Тоест, сексуалната вълна я няма, тогава си оставате просто приятел. Я да видим тогава да ги запълнахме всичките заедно. Първо, номер 1, страх от заговаряне. Номер 2, не знам какво да ви кажа. И номер 3, нека си оставим просто приятели. Сега ще се... Време. Няма за колко домашни имаме ние. Аз сигурен, че имате и достатъчно време да се справим. Така, това са трите основни проблема. Сега ще започнем от първия. Полека-лека ще отговорим на всички тях, как да се справите и на още много други. Ще ви обясним целият процес от А до Я. И така, нека започне първо с страха от заговаряне на непозната жена. За да направим една асоциация, да ви е малко по-лесно, това е абсолютно същото нещо, както като предполагам повечето от вас са ходили на море тази година или на басейн поне. Същото е както когато отидеш за пръв път на басейна, на ръба на басейна или си на брега на морето, искаш да влезеш, но водата ти е малко студена. И почваш да се чудиш сега как да влеза постепенно ли, да почна да се прицикам под мишниците, да не получа инфаркт, какво ли не. И накрая всъщност всички знаем, че най-добрият вариант кой е, когато се засилиш и скочиш директно. Тогава какво се случва? Има една-две секунди неприятно чувство, след което идва чувство на свежест, готини емоции и така нататък. Абсолютно същото е с заговарянето на непознати жени. Когато видиш една мацка, искаш да я заговориш, ако стоиш, както в случая асоциацията, стоим на брега, стоиш и я гледаш, почват главата ти да изкачат какви ли неоправдания, защо не трябва да го правиш. И колкото си по-интелигентен, толкова по-невероятни оправдания ще изглеждат. Да, сигурно чака приятеля си, но тя може всъщност и да не е жена изцяло от кръста на долу. Всяко невероятно неща сте чували само и само за да не го правиш. Така че най-добрият вариант е да замениш тая мисъл, както в случая с влизането в студената вода, заменяш мисълта с активно физическо действие. Но в случая засилваш се в влизането с вода и скачаш в басейна. Нали? Сега не няма да изкачаш отгоре на руска трупка, но ако примерно е през деня, това се случва на улица, в парк, в мол, можеш да се затичаш леко, за да не я разтичаш. Ти избягате някъде в по-напред или не е въпреки. Така че да, в началото, особено ако не сте го правили, най-добрият вариант е да тичате колкото може по-бързо. Да, беше страха. Тогава със сигурност страха го няма, изчезва, няма никаква мисъл, тъй като тя е заменена на физическо действие активно. И когато вече си пред нея и застанеш спокойно, тогава всичко се връща, страха идва, но какво от това, след като ти вече си в тази ситуация и трябва да се справиш с някакси. След 1, 2, 3, 100, 200 опита ще си научиш. Добре, друг начин да се справим с страха, ще ви разкажа една малка история. Тъй като цяло аз съм много емоционален човек и много ми въздействат емоциите. Винаги плача като го реже джинс. Всеки път, всяко вече. Това винаги носи задния си джоб салфетки, обаче последно време толкова мерязаха, че ми свършиха даже. Трябва да се взема нови. Преди няколко години, не си спомням колко, бях поканен на един рожден ден на един приятели в... тук извън София, няма да влизам подробности къде. И хапвахме, пивахме, празнувахме и... виждам, до нас стои една маса с две жени. И бета бяха готови. И аз такъв, нали, сам. Не мога да не отида да ги заговоря. И започнах да се вълнувам. Такъв, нали, имах страх от това да ме отрежа, защото всичките ми приятели са там и някак си трябва да се справя. Искам да бъда перфектен. Отивам и следващия момент вече толкова много се вълнувам, че сърцето ми започва да тупти, ушите ми стават червени, въобще не знам какво се случва с тялото ми, не мога да го контролирам. И в следващия момент вече ръцете ми се разтреперват. В един момент момичето дига тост на нещо там, не си спомням. И аз се замислям,
с тази чаша за вино, която държа с това тънко стълче, в момента с тези треперещи ръце, като ги дигна, ще бъде супер сред, супер смешно. И тя дига тост и аз просто седа и така, о, не, тост не сега. Може би после, ако имаме някаква по-интересна тематика, аз ще направя тост. И тя такава седи, не искаш да си направиш на здраве с мен? И аз се ми да, не искам. Това, което направих, е да скрия моята слабост, силно казано, но моето притеснение. Тоест, аз исках да бъда перфектен в нейните очи. Да бъда някаква машина, която да не се влия от емоциите, да не се притеснява, да не се срамува и така нататък. И сме забелязали, че много такива наши фенове, но не ученици, че ние го променяме това, имат тази готовност в началото да се опитат да тотално да изтръгнат страха от това да заговарят непознати жени, като примерно заговарят по 20 жени на ден. По 30, по 40, зависи от предизвикателството, което си се сложи. Обаче в един момент то е нещо, което, примерно, представете си едно дърво, което дори и да се отреже, то не изчезва. Самото дърво просто пада, но отново си е там. Това, което направих аз, е да приема себе си, дори с вълнението, с треперещите ми ръце и така нататък. И когато отивам да заговарям непознато момиче и се страхувам и се чувствам неловко по някакъв начин, окей, това съм аз. Тоест, идеята на Иво е, не трябва да се стремим да бъдем перфектни, тъй като такова нещо не съществува изобщо, перфектност. И като всеки нормален човек, и всеки един от нас тук си има недостатъци, силни страни, слаби. Идеята е да ги приемем, да приемем, че това е част от нас и да не се страхуваме да говорим за това нещо, да го покажем и изобщо да го изразим, тъй като по този начин ние изразяваме себе си и сме автентични. Това е една от нашите основни идеи, да бъдем максимално искрени, директни в намеренията си и максимално автентични, без да лъжем, без да манипулираме и така нататък. Нали? Това са някои жени, със сигурност ще кажат друго нещо. Ще си говоря с тях накрая. Да, избираме да си говорим за страх, до тук сега започваме да си говорим за други неща. След страха какво следва? Вече сме преодоляли този страх. Идва момента, в който сме отишли при момичето и трябва да го заговорим. Кой е най-добрият начин да заговорим едно момиче, знаете ли? Какво става? Първата глупост. А какво мислиш? Те ни може нещо да проверим в Google. Как да заговорим на Google, винаги ще помогне. Да се представиш. Тоест, отиваш и здрасти, аз съм Бояш. На кой му пугаш? Аз съм твоя контролбич. Добре, окей, за да ви улесним малко, когато отидеш да заговориш непознато момиче, в началото в главата й скачат два въпроса на изцяло логическо ниво, на които ти трябва да отговориш със сигурност, освен ако не спочваш да го. Тия два въпроса, какви може да са? Той е къпо, че той идва към нас. Какво е той? Право, това е един въпрос. Какво иска? Това са двата въпроса, на които ти трябва да отговориш, когато отидеш да заговориш. Толкова е просто и това е максимално най-естествения, натуралния начин. Тоест, сега за да сглобим всичко с един прост пример, да речем, виждам момиче, отивам при нея. Най-добрият начин, най-естествения, най-натуралния е да кажеш какво се случва в главата в момента, в който си я видял. Тоест, нещо от сорта здрасти, пауза, изчакваш да получиш нейното внимание, за да си сигурен, че те слуша, иначе нали, няма значение какво говориш. Здрасти, току-що те видях оттам, примерно, където с моите приятели или без значение, току-що те видях оттам и ми направих впечатление, че изглеждаш страхотно, но реших да дойде да се запозная. Боян, приятно. А казваш ли, че тича на спринт? На мен ми се случи понякога просто като се разминаме и докато се навия да отида, тичам, в следващия момент спирам. Чакай само да се поема въздух, защото те забелязвам преди малко и малко се изморих докато те догоня. И те даже такива повечето стоят и да, дишай, не умирай.
Съчувстват. Да, да, проявяват разбиране. Така че колкото сте по-искрени, толкова по-добре. Няма как да сбъркате, ако сте искрени. Дори показвайки едно такова нещо като слабост за повечето хора, които мислят, че е, нали, да тичаш зад една жена. Не, това не е слабост, със сигурност. Ние го правим, правили сме го, наши ученици го правят и имаме успех. Да, най-малко да правиш мускули на краката. Да, и ставаш в един момент, отиваш на маратон. Никога не губиш. Да, по-малко не види конфликт, така да увлечем, когато казах преди малко, скриваш това, което, нали, мислиш, защото ти преди малко казваш и казваш това, което ти е навъкъла. Така, да. Примерно ти преди да заговори сигурно 2 секунди, ти на си мислиш, а сега мога така да мътре или нещо такова, нали, ти беше обяснил, че се беше притеснил там на този. Да. И ти веднага скри, нали, това. Не. Това, което аз обясних, че тогава се опитвам да го крия. В следващия момент се научих, че не трябва да крия това, което съм. Да не се стремя да бъда. Тоест, да, идеята каква е, ти като видиш красиво момиче, не я познаваш, не можеш да говориш за това колко страхотен човек е от началото, нали? Единственото, което виждаш е нейната визия, това е, което те привлича като мъж. Отиваш при нея и казваш точно това. Видяхте току-що, направи впечатление, че изглеждаш страхотно, судорана си или каквото искате. Но това не е много, а не е някакъв комплимент, който да внася високо напрежение. Примерно, изглеждаш адски секси и имаш супер секси задник, още от началото това малко. Нали, пробвали сме го и знаем, че... Да. Да, просто. Не, сме го направили. Мото се всъщност да заговорим, използвайки нещо от контекста, което помолих е за някаква дребна услуга. Нещо невинно, което не, изобщо не е по-добре това нещо, тъй като тогава ти прикриваш истинските си намерения и минаваш в тъй наречения индиректен подход, т.е. ти не заявяваш истинската причина, поради която си там, а си търсиш някакви оправдания в трето лице, които са дали е за услуга, дали е за посока, дали е за където и да е. Ти не си истинска тогава. Правили сме до това нещо, разпитвали сме за подаръци, към подарък да купя, сигурно знаем бе 1000 мнения на жени за подаръци. Така че не е окей. Това и самия ти не се чувстваш окей като лъжиш, нали, защото това не е истинска причина. Задръжте си въпросите за края, защото... Това беше свързано с темата. Светло, да, още 40 минути. Това, дали може да ми... По-високо. А, дали мога да ти инсталирам машината? Това звучи по-късно. Ако може с въпрос имаш. Да? Ама ние не сме казали, ти си най-красивото момиче. Колко мъже сте договаряли по този начин? Аз си най-красивото момиче, че си ти. Защото преди му аз бих ти го казал, ти си най-красивото момиче, което виждам в последните 10 секунди. Просто да бъда малко по-закачлив и такова, защото наистина ти си най-красивото момиче, имаш най-красивите очи, това е прекалено вече голямо за начало на разговора. Виж, значи нашата идея е да после да отидеш и да кажеш това, което се случва в главата ти. Много съм пиар, искам да се бих. Да, кажи, моля ти се, накратко и продължаваме. Накрая ще има време за въпроси. Наши най-силно, как се съвет, е
Но я кити. Значи много спорно мнение по въпроса, но преди да ми ги кажеш, ще ми кажа, че това да искаш съвет от жена, как да сваля жена, е все едно да искаш съвет от слепец за снимка фотографски. Но казва една жена и какво прави са две различни неща. Но има наистина и двете мнения сме ги срещали по въпроса. Едното е комплимент за нещо, което тя е вложила усилие. Примерно дрехи, облекло, прическата, парфюма, както ти каза, това е твой избор, нещо, което идва от тебе. Но пък сме срещали жени, които реагират от това, че за едно, че си някакъв гей, нали? Кое обсъждаш облекло? Така е много ясно, какво си там. Така че... Просто не го мислете толкова, идете, не го мислите. Това е това, че не зависимо на всяка ситуация и дърна. Винаги ли приказва толкова много? Значи научихме се как да преодолеем страха от заговаряне, как да заговорим една жена, възможно най-натуралния начин. Не мислете толкова за самия комплимент. Съветът е в началото да е някакъв по-генерален, по-общ и с по-низко напрежение, както казахме. Изглежда страхотно, красива си, съборана. Това са окей. След това, какво следва? Заговорили сме момичето и какво следва от тук нататък? Сега е за следващия голям проблем, нали? Какво да си говоря с нея? Къде да я водиш? Какво? Супер, стани, искам да те видя всички работи. След това ние сме разбили целият процес на съблазняване на три прости съставки, които всеки един от вас, тук има. Сега с три прости качества, всеки един ги притежава. Въпросът е да знаете кои са и как точно да ги използвате. Първото е чувство за хумор, второто е любопитство и третото е сексуалност. Нали, за да не си ставаме приятелки. Тоест, започваме, да, от това е целият процес на съблазняване, се обяснява от тия три неща и въпросът е вече как и кога да ги миксирате. Добре, първи въпрос е как да придобивам чувство за хумор, аз виждам, че тук вие всички имате да голяма. Особено знам, че вие в този сектор имате едно специално чувство за хумор. Нищо, забива социалния кръг. Но първото нещо, което ние ви съветваме, е да се заобиколите с хора, които също имат чувство за хумор. Тоест, когато сте в една компания, когато всички са забавни, позитивни, готини, знаят как да се забавляват и могат да се шегуват с хората, някаква една гъба веднага може да попиете цялата тази информация. И ако аз, да речем, нямам чувство за хумор и излизам с приятели, които имат страхотно чувство за хумор, в един момент, ето когато аз ще опитвам по някакъв начин също да изкарвам и моето чувство за хумор. Защото имам някакъв модел, който да виждам как се случват нещата, който да следвам и от когото да се уча. Това е най-ефективният начин, е да се заобиколим с хора, които имат чувство за хумор. Простаци. Да, човек е контекстно зависим, дали са средата, в която е, така че това е страхотен начин. Избирате си някакъв модел за подражание в началото и го следвате. Друго нещо много важно е да се научите да можете да се иронизирате себе си, да се смеете над себе си. Преди да можем да се смеем над другите, трябва да можем да се смеем над себе си, собственици недостатъци. Така че това е също адски важно качество, самоиронията. Сега за малко по-практични неща за чувство за хумор, как да го използваме с жени, може да използваме, да речем, те наречените забавни предположения в началото на разговора, за да разчупим малко леда.
и да избягаме от стандартния разговор тип интервю, който повечето мъже правят като отидат, нали, здрасти, аз съм Боян, а ти как се казваш, Еди как се казваш, жената през цялото време, това е истината, че всички теми за разговор, които имате с една жена, те са там в нея, тя ви ги дава постоянно, не са във вашата глава. И това е една много голяма грешка. Всеки, нали, се затваря главата си сега какво да кажа, за какво да говоря нататък. Всъщност всички теми идват от нея. Просто трябва да внимаваш и да ги да се хващаш за тях и да знаеш как да задълбаваш, което ще ви кажем сега в следващите минути. Тоест, забавно предположение в началото, да речем за професията, тъй като това е една тема, която е неизбежно да се засегне, макар и да е малко тривиална. Но все пак тя ни носи голяма информация за жената, тъй като човек е това, което прави през по-голяма част от съзнателния си живот. Така че, някакво забавно предположение, какво може да направим за професията? Ами, като я видим с лаптоп, привичаш ми на фризьорка. Супер, браво. Това е един готин пример, за да ви е по-лесно. Просто можете да използвате нещо от сорта. Само не ми казвай, нали така започваме, че си програмист. Защото си тръгвам веднага. Да речем. Или само не ми казвай, че си счетоводителка, защото си заменявам. Или пък само не ми казвай, че си стриптизьорка, защото вече съм влюбен в теб. Ако тя каже, заминавай си. Чува се под ръка и заминава с нея, пример. Или казваш, няма да се отървеш толкова лесно от мен, сега на пък ще стоя още. Винаги може да се измъкнеш. Винаги може да намериш начин как да се измъкнеш. Друго нещо, което може да използвам, това са квалификации. Както гледам, май си зодия телет. Супер, сега. Друго нещо, което може да използвам, това са квалификации на базата на някакви черти на характера на момичето или нейното поведение, може да квалифицирате като определен тип жена. Да ви го кажа по-просто с един пример с едно момиче, което има какви взаимоотношения. Трябва да беше игрива. През цялото време постоянно се дърпва, следващия момент ми показва, че ме харесва и буквално стоиме, усещаме си как дишаме, но когато тръгвам да я целувам, тя просто ми казва, ако ме целунеш сега, ставам и си тръгвам. Следващия момент изписват нейните игрички и използвах това квалифициране, като започнах да я наричам кучка с нейните номерца. И в един момент тя започва да се забавлява. Смисъл, кучка не го казвам с крайно намерение. Да, но зависи как го казваш, не можеш да кажеш всичко. Да, с чувство за хумор, това е задължително. Значи да не се обиди по никакъв начин. В един момент се получи много готино, защото тя вижда, че и аз също мога да си играя. На същия ден я целуна и вечерта спах с нея. Браво! Тя след това започва да нарича мръсник. Беше много странно. Аз съм ти кучка, тя мръсник. Трябва да си скъпиш преди това. Да, също може други примери да използвате. Примерно, ако тя ви говори, видите, че знае доста по някоя тема, може да я наричате, примерно, зубър или нещо от сорта. Нещо по-игриво, какъв си зубър, нали, какво правя с теб, браво, не знаме. И да я закачате по този начин, с който да чувствате хубаво. Значи да са пълни сравнения. Не знам, аз лично не си бъл статистики за такива неща. Има страхотни жени навсякъде, просто трябва да излезеш и да ги срещаш. Всяка една жена си е страхотна сама за себе си и може да е нещо, което никога друга не може. Има, наистина ти си прав, има такива, с които просто докато си говорим и, нали, ми умира всяко желание. Но идеята, нашата идея е да си лягаш с всяка жена, гадна с която видиш, че можеш да ги подбираш, естествено ти в един момент почваш
Продължаваме с любопитството. Какво е любопитство? Любопитство всъщност е опознаване. Значи на този етап вече сме заговорили, имаме някакво чувство за хумор, говорим се някакви шегички, но в един момент аз съм напълно непознат за нея и тя е напълно непозната за мен. Тоест трябва да научим малко повече един за друг. Кои сме, какви сме и така нататък. Това го правим с естествено теми за разговор. Като темите могат да бъдат приемно с какво се занимава тя, кои са нейните любими хора, хобит хора. Хобита, интереси, какво прави през свободното си време, амбиции, цели в живота, нейните страсти и така нататък. Но едно много важно нещо, което искам да спомена сега, това е, че трябва да се задълбава, точно затова го наричаме и любопитство. Тоест да се събужда малко повече желание, защо тя прави тези неща. Да речем, че примерно работи като стюардеса. Може да задълбаваме в тази тема, като например попитаме как се реши да станеш такава. Ти сама ли го избра или някой друг те посъветва да го направиш? Това ли е страстта ти? Това ли е нещо, което искаш да правиш, което ти става удоволствие? Или е нещо, което просто ти носи доходи и сега няма да постигнеш като си цял живот? С усмивка ли и това ще работа? Тия въпроси не са, нали, веднага един след друг за 5 минути разговор. Даваме ги като пример как без да изсълбаваш в една тема. И да я експлорнеш, думата да я експлорнеш, да я разгърнеш повече. И да обходиш Да, идеята не е да скачаме от тема в тема, както дадох за пример разговора тип интервю, а да проявим истински интерес към жената от среща. Тоест, че ние истински се интересуваме от нея. Примерно, някой от нейните хобита може да танцува салса. За мен може салсата да е пълна глупост и аз да мразя такъв тип танци. Нали? Аз не ги мразя, аз го обичам, но давам пример. Може да е така, но идеята не е да й кажа, ти си супер зле, как можеш да танцуваш салса. Идеята е, верно ли има такива? Да й покажеш, че разбираш какво е това за нея, какво е това през нейните очи, да се поставиш в нейните обувки. Това е много важно, за да изградиш на по-дълбока емоционална връзка с жената. И тая емоционална връзка може да се случи както в рамките на 10 минути, разговор на улицата, случайно се спрява на улица, така може да стане и за една-две срещи и така нататък. Всичко зависи от вас като цяло. Да, колкото маши имаш и с какво време разполагаш и естествено тя с какво време разполага. Затова е добре да знаем още от началото на самия разговор какво се случва с нея. Тоест, когато примерно я спра на улицата, е хубаво да я питам, след като съм казал защо я спирам, да я питам на къде си тръгнал. Или ако чака някой, само не ми казва, че чакаш гаджето си, което е каратис републикански шампион. Нали, по този начин разбирам какво се случва в момента с нея и с какво време горе-долу разполага. Тя съответно и аз. Бърза, имали сме такива случаи, бърза за работа, закъснява, проявяваш разбиране. Окей, искала да обоне заради мене, ще повървя с тебе 2 минути. Не, след което ще се върна при моите приятели. И тя почва да се върна. Но ако нямаме много време, готино е да вземете Фейсбук, а не телефон, тъй като там жената може да... Първо може да те одобри или не. Второ, ако те одобри, има време да разгледа профила ти, който трябва да е готин като моя, примерно, за да разбере повече за тебе и да ти се довери след това и да излезе с теб на среща съответно. Така че, ако имате много малко време, е добре да вземете Фейсбук вместо телефона. Ако имате повече време, е по-добре да отидете на среща директно на момента, отколкото да взимате телефон. Т.е. телефон е нищо. Понеже ние нямаме никакво време. Да, нямаме. 0 минути. Супер. Точно е много време. Давай още малко. Айде, добре, още малко. Нещо важно за любопитство. Наистина темата е много голяма и може да се говорим тук с дни. За любопитството нещо друго, което да споделя с вас, това е, ние го наричаме разговор в първо и в второ лице. За да го разберете по-лесно, ви давам пак отново един пример. Представяме си една жена, която се разхожда по Витошка, да речем, с кученце.
Йоркшир. И решава да... много ги мрази, не знам дали ще ви кажеш. Чето много. Точно малки, нашите малки са дори от него, обаче жените повече им се кепят. Чакай да си довърши историята за Йоркшир. И следващия момент, аз решавам да отида да заговоря. Първо нещо, което ще ми скочи на главата, в главата на една. Това е да си говоря за кучето. Това да е, ох, толкова е сладко, каква храна яде, колко често излиза с него, къде го разхожда, кога пика, кога друго прави. Предположението началото на нали, което имаше тук от публиката, за да поискаш нещо странично и т.е. да минеш индиректно. Това, което трябва да направим е да фокусираме разговора между мен и не. Тоест, в случая кучето е тема за разговор от трето лице. Ние така може да си разтягаме лукуми за много неща, които и двамата общо взето не разбираме нищо един за друг. Това, което трябва да направим обаче, да насочим разговора в първо и второ лице и примерно аз да споделя какво мисля за кучето. Дали аз сами имам куче, дали мога да отглеждам и да се грижа за куче, дали имам свободно време и така, да, дали мразя кучета. И също така е да изберем, да разберем и тези неща и за нея. Тя може да се грижи за него, че наистина го харесва и така нататък. Да, просто още един... насочим темата за разговор между това какво се случва между нас двамата. Не за някакви трети лица. Първо и второ лице. Аз и ти имахме един ученик, който той е най-добрият ни ученик. Сега е абсолютна машина, супер готин пип, завърши надвис. Завърши надвис, много стабилен тип. И, той в началото няма да забравя един от първите му опити. В магазин влиза да заговори магазинерката и започва с нещо от сорта. Тук много интересни лампи имах. И да, там как магазинът е структуриран, как са подредени нещата и ние стоим отстрани. Какво правиш, нали? Какво те интересуват тия лампи? А ти тека си, къв си? Ти си там заради нея, стига да се занимава с глупости, лампи и интериори. Тоест идеята е аз и ти първо и второ лице. Това така създава един балон, в който се случва магията всъщност. После с още един балон, нали друг. Сърси си прикрива. Така, за да още една последна, последно много важно нещо за любопитството е, за да сте истински любопитни към жената и да ви покажете това, трябва да можете да я слушате наистина активно. И така да й показвате, че се интересувате от това, което тя говори, слушайки и наблюдавайки активно. Така ще имате и постоянно теми за разговор, които тя ще ви подава. Преминаваме набързо за сексуалността, след което обобщаваме нещата и ви казваме чао. Сексуалността, как може да зададем тази сексуална вълна? Още в началото на самия разговор, това го правим чрез комплимент, нали? Изглеждаш страхотно, т.е. показваш, че я харесваш като мъж, чисто на физическо привличане, заради това си отишъл в момента. Това е още от самото начало тръгва сексуалността, която трябва да върви през цялото време. След това други готини начини да поддържаме тази сексуална вълна по време на разговор. Едно много важно нещо е докосването. Докато си говоря с нея, идеята е да има физически контакт с нея. Не, аз съм Гърция пак. Тук нашите жени са богини, просто най-добри. Това е че е така да са гърките за момичета. И за момичета не, за резика, да. И така, докосването, за да е по-натурално, как се случват? Най-добрия вариант е да си държите ръцете леко сгънати в лактите пред вас, ето така. И по време на разговор е много по-натурално, малко като италианците, нали, макакато е случено, малко куре, Че някой бъде да разбира ли към някакъв. Ще ви става по-сексуално. По-сексуално може нещо.
Идеята е както са тук ръцете, докато си говорите много по-лесно и небрежно, може да я докоснеш. Важно нещо за докоснането е да не гледаш там, където пипаш. Нали, ако ръцете не ръцете ми стоят тук долу, както повечето мъже го правят и трябва да я докосна. Нали? И следващи момент, ако и гледам там, където пипам, не е готово. А по-натурално всичко се случва от тук. Ти можеш да обясняваш някаква история в следващия момент, да дойдеш и да я кланеш за гърба. Нали, започваме от приятелските зони, които са външната част на ръцете. Това микрофон най-не ми трябва. Външната част на ръцете, рамото и гърба точно, след което в процеса на разговора се преминава към по-интимни части, първо започва вътрешна част на ръцете, вече към кръста надолу, крака, бедра, кината, лицето, да, косата, една жена, не ги посвещаваме, готова да е целулиш, това е... Сега според нас е 100% да гарантира. Започва с приятелски, външна част на ръцете, рамо, гръб, след това по-интимните са вътрешната част, кръста, бедрата, след което вече още по-интимни са врата, лицето и косата, да делите там да докосваш без да се дърпа. Значи окей да си. И готов, да. И важно нещо е жестикулирането. Важно нещо е жестикулирането. Е да не... Дигаш ръцете си над нивото на раменете, защото тогава, нали, става едно. А друго нещо, освен докосването, кое създава сексуалност, това е зрителния контакт, погледа, да, когато... Очичките, за да постигнете този сексуален поглед, ви съветвам, като говорите с нея, естествено това трябва да го тренирате, за да не ви разсейва, е да се представяте как правите секс с нея. Тогава със сигурност ще докарате този поглед и тя ще докарате. За да разберете колко силно е това, може да си направите експеримент някой ден, като се разхождате на улица, която е супер оживена. Просто всички жени, с които се разминавате, имате очи и контакт с тях. Просто се опитайте да се вличате с поглед или да си представяте как правите секс с тях. Видите тяхната реакция на пълна на познати жена. Следните разлики. Да, страхът е, че сексуалността е гласът. Гласът е, играе много голяма роля. Идеята е, че трябва да говорите по-бавно, с повече паузи. Примерно в началото всичките ни ученици отиват при момичето. Здрасти, тук, защото ви няма да е там. Надяваме и лютви места. Ако трябва да има паузи, трябва да излъчвате увереност чрез гласа. Паузи, тоналност, истинския ви глас и долу диафрагмата, затова няма да ви говоря сега, тъй като може отделен семинар само за това да направим. Нали всичко е свързано с дишане, може да видите уроци в актьорско майсторство, йога и т.н. ще ви помогнат. Тоест, истинския глас идва от диафрагмата, трябва да има паузи. Идеята е на края на изреченията и на важните моменти, преди важните моменти да има лека пауза и накрая да завършва в ниска тоналност, както сега ви говоря. Тоест, примерно, здрасти, когато ти завършва на висока тоналност, тогава е излъчвате едно... Току-що те видях. Пауза. Пауза. Не казваш пауза. Току-що те видях. Стара си. Пауза. Това е впечатление.
А че го разкрай да гледаш. И ме що правиш? Сега, освен тези неща, може и чисто на вербално ниво, чрез думи и някакви готни неща, които да говорите, да създавате сексуалност. Най-просто е като говорите за секс и за... и споменавате думи с корен думата секс. Това кара жената да си мисли за секс, докато си говори с вас. Това е най-простия начин. Друго може да направите една такава игра, са едно, че тя е дошла да ви съблазнява вас, а не вие нея. Да обърнете малко играта. Това е много удобно. Става супер забавно. Аз имах наскоро ситуация, да познавам се с мачката на улицата, при което обаче тя има среща с други нейни приятели. И аз естествено отивам на среща. И тя ме представя, но аз веднага казвам, че няма ли да кажеш как се запознахме. И тя стои и гледаме. Окей, щом ти не искаш, аз ще им кажа. Вървя се аз пред Софийския университет и изведнъж тича... примерно Тина, не си спомня вече името. Тина и ме спира и ми казва, че току-що ме е видяла, изглежда страхотно, иска да се запознае с мен. И обръщам нещата. Това създава готина вълна, сексуална, и точно това е основата на флирта, нали? Да бъдем игриви. Друго нещо може да се преструвате, т.е. да се държите с едно, вие вече сте гаджета или сте дори женени, ще имате дете и всякакви такива неща с момичета. Просто създавате и такъв филм, който става много забавен. И особено ако тя влезе в този филм и продължи да го развива, това е силен знак на интерес от нея на страна. Комбинацията само как трябва да бъде. В началото е най-добре да има чувство за хумор. То да е изявено, тъй като се използва за това да разчупи леда в началото, когато сте напълно напознати. Сексуалността върви през цялото време, като започва още в самото начало, тя разбира нашите намерения, не сме приятели, и продължава до края с допир, докосване и другите неща, които споменахме. След чувството за хумор в началото, трябва да наблегнем повече на любопитство, да се опознаваме, да разберем повече неща един за друг. И това. Тоест, началото чувство за хумор тръгва нагоре, след което леко намаля за сметка на любопитството, което тук се засилва, и показваме една друга наша страна, че както мога да съм забавен и готин, приятелски настроен човек, така мога да бъда и сериозен, любопитен и наистина се интересувам от нея, от това какъв човек е тя, а не дали е просто нали, една с крака. И това е накратко модела. Имаме чувство за хумор, любопитство, сексуалност. Идеята е сега, последно, приключвам с една бърза история, която ти показва, но като пример, ще имаме ли време? 3-4 минути? Не. Има, скажи да. Окей, добре, значи това е модела. Идеята е да го използвате, като миксирате и трите компонента и просто знавате една игра на отблъскване, придърпване и се създава приятелство. Всички въпроси ги превърляме в неофициалната част на терасата, където ще има спортни събития, не спортни събития, с Бояни и Ирос. И ще имаме спортни събития.